Kostağı. Bu madur ki le spiştiye. Bati zvegata. Това се казва почивка, август месец. Котка по гръб, виждали ли сте? Ето по мадурки тук. Топче, топче. Ела да видиш как се излегнал лъвчо. Ела, виж как се излегнал лъвчо. Бързо. Гледа. Ела, виж. И това се казва живот, майка. Мадурки, мадурки! Мале, колко го мързи горкото. Моня, няня, моня. Толко след това мързи има. Лъвчо. Развали паста. Ти му полегна. Мази. Муки! Не дай близък мазата! Излизай бързо там! Не ще ми влизаш мазата! Аз май те снимах. Мързи ли? Мързи ли чу? Та жега. Ти пай ли си прибит като Христо Ботев ли си оцелен в тялото? Не там, нонке! Машо там, ма! Кой те оцели в тялото? Ай, ма! Само по пак ще одите! Зъбки? Я си намери сянка! Виж колко кърлежи има по ушото. И ти си пълна с кърлежи. Може да дадеш по цици и по тумба ти, така. Какво става, мучуне? Мучуне, лъвчо. Мучуне, мучуне. Трети август ли днес? И трябва прибира прането. Ай, мартеничка.